Здравейте, хора! Днеска ще видим коя нинджа от Ninjago съм аз. Натискаме старт. Добре. Това е много объркващо, защото не искам нищо. Не искам ти. Така. О. Ти. Ти май беше за земи. Ама нищо. И... Ния! Сериозно! Ния! Си! Ния! Ния! Аре, ти не се маха! Ния! Още един път. Всяко. Гол! И още една ще направим. Това е за епизода. Всъщност кола ми е любимата нинджа. Иначе тя да направя още две, ама... Не съм потискал. Той, аре. Той, всякое. Например, Джей. И хора, това беше за епизода. Надявам се да ви е харесал. И се абонирайте. И да, това беше всичко от мен.